Уважаеми приятели, приятели на ориенталската музика, представяме на вашето настроение и внимание оркестър Осъмски ритми Ловеч с художествен ръководител Анаид Севдалинов. Бас и ритъм китара Сашо Миленов. Ударни инструменти Асен Асенов. Акордеон Личо Методиев. Електронни клавишни инструменти Сатко Маринов. А сега на вашето внимание новата ориенталска песен Гостница Експрес 8-9.
Гостница Експрес. А сега за всички вас е Шато Балон. Andiamo ragazzi, il nome è Giuseppe Corrado Catani.
Corrado, Corrado Catani.